Още една прогноза за Лига на нациите, Хърватия срещу Австрия. Тук единицата не се пропуска по простата причина, че я намерих в сряда след обяд. Снимам видеото даже при вечер. Над 2 за 2.10 в Билуин. Смятам, че единицата си е твърде резонна. Хърватите са страшно силен отбор, макар че имаше промяна и в тяхното поколение. Но смея да твърда, че няма да пропуснат да стартират участието си в Лига на нациите с резонен успех. До нови срещи! Довиждане!